той е един от най-обичаните писатели на всички времена, забележителен хуморист и виден любител на котки. Неговите книги са се превърнали в световна класика, от приключенията на Том Сойер до Принцът и Просякът. И макар че светът го познава като Марк Твен, той всъщност се ражда със съвсем различно име. Остани да гледаш, за да разбереш повече за живота му, откъде идва артистичният му псевдоним и защо някои негови цитати, които виждаш в интернет, може изобщо да не са негови. На 30 януари 1835 година, две седмици след като от Земята е била видима Халеевата комета, в Съединените щати в щата Мисури се ражда момче на име Самюел Клеманс. Детските му приключения около река Мисисипи след години ще се превърнат в вдъхновение за книгите му, но до тогава го чакат много път и изпитания. Когато е само на 11, бащата на Самюел умира и на детето се налага да започне работа, а година по-късно заради бедността му се налага да прекъсне образованието си. Той работи като оператор на печатна преса в един вестник и се самообразова, четейки книги от библиотеката. На 16 години започва да пише статии и забавни разкази за местния вестник, а в следващите няколко години работи в различни градове в Съединените щати. След като се завръща в Мисури, започва да работи като лоцман, или иначе казано, пилот на речни корабчета. И от тук се заражда неговия псевдоним. Ще кажеш сега, чакай, какво общо има речното корабоплаване с Марк Твен? Ами на корабен жаргон, дълбочината от 2 растега. Растег ти е старата мярка за дължина, която е около 2 метра. Та на корабен жаргон се нарича на английски Марк Твен. Самюел много харесва тази фраза и решава, че това ще бъде бъдещото му артистично име. Не го отминава и треската за злато в Съединените щати, но златотърсаческите му опити в Калифорния удрят на камък. Само буквално, защото именно там чува от един барман невероятна история за състезание за надскачане с жаби. Той се вдъхновява и така през 1865 година публикува разказа «Знаменитата скачаща жаба от окръг Калаверас». Разказът е толкова забавен, че се публикува във вестници в цялата страна и така Марк Твен започва да добива популярност. 1876 година бележи важен момент в биографията на Марк Твен. Тогава излиза романът «Приключенията на Том Сойер», който се превръща в огромен успех. През 1881 година излиза «Принцът и просякът», в който става дума за социалните несправедливости на онова време, а 3 години по-късно излиза и книгата «Приключенията на Хъкълбери Фин». С книгата за Хъкълбери Фин писателят учи младите читатели да ценят приятелството и да различават доброто от злото. Книгата като цяло се противопоставя на устарелите идеали на американския юг. Грубо иронизира расизма и даже е посрещната с много критики заради хумора в нея, който по това време бил смятан за много вулгарен. Ернест Хемингуей казва за книгата: «Цялата съвременна американска литература тръгва от тази книга. Преди нея не е имало нищо, а след нея не е излизало нещо по-добро». Творбите на Марк Твен са от огромно значение за времето си, не само защото чисто литературно са написани невероятно добре. Произведенията му са оригинални и звучат искрено, тъй като в тях Марк Твен влага и много случки от своята лична биография и особено от детството си. Те обаче говорят и за проблемите пред Америка на неговото време. Расизъм, класови различия, достъп до образование, бързо променящи се пейзажи и прочие. Марк Твен не пише тук, така внимателно излага своите гледни точки за обществото, много от които са в сила и днес. Той имал навика да пише сам, но не съвсем. Компания му правили неговите котки. Мяо, много, много обичал котки, даже повече от хората. Имал цели 19 котки, а когато пътувал специално си не имал котки, които да му правят компания. По темата той казва: «Ако кръстосът е човек и котка, това ще подобри човека, но ще влуши котката». Ето това се казва истински котколюбец. Още веднъж мяо. Той искрено се вълнувал и от технологии, макар че не ги разбирал добре. Става голям приятел на Никола Тесла, а единствения видеоматериал с Марк Твен е заснет от друг голям учен, Томас Едисън. Едисън е и единственият човек, записал и аудио с това, как Марк Твен чете, но за съжаление записите са унищожени по време на пожар. В следващите години му се струпват много незгоди. От 1896 до 1909 година умират съпругата му и две от дъщерите му. Всяко от тези събития му донася все по-дълбока депресия и той вече не намира утеха дори в писането. През 1909 година Марк Твен казва: «Дойдох с Халеевата комета през 1835. До година тя идва отново и очаквам да си отида с нея». Така и става. Марк Твен умира на 21 април 1910 година, ден след като Халеевата комета е минала най-близко до Земята.
Марк Твен отдава живота си на писането, семейството и социалната справедливост, за която често намеква в творбите си. Спазва много творчески правила, използва ясен и разбираем език, съкращава ненужното и избягва прилагателните колкото може. Неговия начин на писане вдъхновява много автори в следващите повече от 100 години, а и днес. Така че още имаме какво да научим от него. Само внимавай с цитатите му, защото той е най-често погрешно цитирания автор в света. Даже най-известният му цитат: ако казваш само истината, няма нужда да помниш нищо. Може би изобщо не е негов, защото никъде не е документирано, че е казвал тези думи.